Военната академия и военните училища трябва да възпитават лидери, които могат да отстояват мнението на българската армия пред българското общество. Мисията на академията е да придобива, съхранява, развива и преподава необходимото значение. Да възпитава и формира компетентности на лидери и експерти, способни да управляват въоръжените сили и да изказват професионално мнение, когато политиците бъркат, вземайки решения, касаещи армията и държавата. Понятието лидер се превърна в социален феномен. Изхождайки от схващането, че лидерството е изкуството да влияеш на хората с идеи, вдъхновение и високо качество на изпълненията. Но какво стои в основата на създаването на тези лидери? Всеизвестна истина е, че нашите преподаватели, както военнослужащи, така и цивилни, са сред най-добрите. Защото преподавателите е необходимо време да бъдат изграждани. Когато говорим за военнослужащи, те започват това още от военното училище, в часовете по стрелба, по физическа полнява, подготовка. Те застават пред своите колеги в ролята на преподаватели, на обучители. Така че това продължава на следващия етап. За тези ваши зрители и слушатели, които така не могат да разберат разликата между практиката и теорията, аз бих казал, че ролята на преподавател е изключително важна и че за да стане един преподавател в висше учебно заведение такъв, са му необходими поне 5 години, за да може да овладее аудиторията, да стане пред тях, да грабне тяхното внимание. Това е ежедневна подготовка. Това е така, че признанието, първото място идва с много труд на нашите преподаватели. Целите и задачите на Военна академия винаги са високи. Имам предвид, че Военна академия винаги се стреми да бъде в така на едно много високо ниво да провежда обучение. Това не е всъщност и основната мисия на академията. Да провеждаме висококачествено обучение. Обучавате цивилни, обучавате и военнослужащи. Точно така. В какво се състои разликата в обучението, най-общо казано? Сега, първата разлика е, че са в различни професионални направления. Офицерите се обучават тук при нас във Военна академия. Обучаваме офицери на оперативно и на стратегическо ниво. Това е във връзка с регулираните професии. Знаете, че професията офицер е регулирана на трите нива – тактическо, оперативно и стратегическо. И ние обучаваме на второто и третото ниво. Студентите ги обучаваме в професионално направление национална сигурност, което означава, че нашите студенти получават знания, умения и навици да изготвят различни документи, да имат знания в областта на националната сигурност в различни аспекти на сигурността. Така че, принципно, това е една от разликите. Тъй като, работейки много тясно и с бившия ни декан, полковник, доцент доктор науки Танено Христов, който, за съжаление, се спомина съвсем неочаквано, а и със сегашния ни заместник декан, ние се опитваме да направим наистина много атрактивно обучение в нашия факултет. Към момента и от последните години най-търсената специалност от студентите, това е национална сигурност и отбрана. В момента имаме и трите форми на обучение в тази специалност. Говоря за редовно обучение, за задочно обучение и за дистанционно обучение. Имаме още 6 магистърски специалности, които предоставяме за обучение, образование на всички студенти или на всички желаещи. За сега са магистърски специалности. Към момента имаме разработена вече и бакалавърска програма за национална сигурност. Предстои ни акредитация. Ще ни акредитира комисия от Националната агенция за оценка и акредитация. Надяваме се, очакваме тя да бъде положителна и да можем да надградим още веднъж от бакалавърството във всичките магистърски програми. Георги Бонов е на 23 години, от София. Специалността, която учи във Военна академия, е национална сигурност и отбрана. Избрах тази специалност, защото от малък проявявам интереси в военното дело, стратегиите. И в днешно време живеем в доста несигурен свят и това е една област, която има необходимост от специалисти с разширени познания в сигурността и отбраната.
Поради тази причина реших да избера национална сигурност и отбрана. Знаете ли, когато дойдох да се запиша за изпит тук, за пръв път, преминавайки портала и тръгвайки по алеята на славата, вървях и наблюдавах местата на битките и годините. Вървях и през цялото време кожата ми беше настръхнала. И си казах, за Бога, горд съм. Горд съм, че съм потомък на тези българи, които са живяли и са си дали живота за името на една свободна, просперираща и свята България. И всеки ден, когато идвам на лекции, вървяйки по тази алея, си давам обещанието да продължат това дело, за да могат тези отгоре да се гордеят. И избрах Военната академия именно защото като най-старо висше учебно училище в България, военно, в духа на своите традиции, тя възпитава именно на качествата, необходими за постигането на това дело. Това са чест, достоинство и просвещение. Военна академия винаги е била център на подготовка и в момента е на елита на българската армия. В Военна академия се обучават най-добрите офицери, както на оперативно, така и на стратегическо ниво. Това са хора с утвърдени способности, хора с придобит опит във военните формирования. Някои от тях са участвали в повече от една мисия извън територията на страната. Това са хора с изключително високи мотивация и желание за придобиване на нови знания, умения и способности. Обучението на тези кадри и съвместната ни работа с тях наистина носи удовлетворение от постигнатите резултати. Магистърската програма Стратегическо ръководство на отбраната и въоръжените сили е съобразена с държавни изисквания за обучение на офицери за стратегическо управление на отбраната и въоръжените сили, като в нея се изучават теми от области национална и международна сигурност, ръководство на отбраната и въоръжените сили, използване на въоръжените сили в национални и многонационални операции, менеджмент на ресурсите в сигурността и отбраната и стратегическо лидерство. Като по този начин обучаемите в магистърската специалност повишават знанията, уменията и компетенциите си за международната среда за сигурност, като се обучават да правят анализи и оценки на факторите, определящи средата. На следващо място се запознават и изучават текущото състояние на елементите от системата за сигурност и отбрана и възможностите за развитие и изграждане на тези системи и добиване на нови способности. Също така се запознават с системите за колективна сигурност и отбрана, тъй като сме членове на Североатлантическият съюз и изучаваме принципите и схващанията за реализиране на колективната отбрана, както и използването на военния инструмент на Алианса за разрешаване на кризи от различен характер. Подполковник Орлин Гърков е слушател във Военна академия. Специалност – стратегическо ръководство на отбраната и въоръжените сили. Казва, че за него това обучение е изключителен шанс за развитие. Основните позиции, които мога да заема, това са висши ръководни позиции в областта на сигурността и отбраната и най-вече във въоръжените сили, но не само. Нас не подготвят да бъдем стратегическите визионери и лидери на страната и да изграждаме нейните отбранителни способности. Имате наблюдение, сигурно, коя е най-желаната специалност сред цивилните? По принцип всички специалности, по които ние обучаваме, има интерес да се обучават. Разбира се, ние се стремим да бъдем в така пулса на времето. Поради тази причина от 2 години обучаваме по нови специалности. Едната от тях е сигурност и противодействие на радикализацията и тероризма. След приемането на закона за противодействие на тероризма разработихме такава магистърска програма и наистина тази програма се радва на много голям интерес от страна на студентите. Другата специалност, която
по която започнахме обучение преди 2 години, това е психология в сигурността и отбраната. Тя също се радва на много голям интерес. Традиционно национална сигурност и отбрана в трите форми, редовна, задочна и дистанционна, за нея също имам огромен интерес. Значи, говорейки за полезност, аз мисля, че доказателство за това е и проведеното ноември месец учение на Европейския съюз, на което Военна академия беше домакин, и плана за разработване на учението. Самото учение и ръководството на учението се извърши от състава на Военна академия. Тук участваха представители на всички министерства, на всички агенции. А това учение на Европейския съюз беше по управление на кризи. Така, ръководител на учението беше секретарът по съвета на Съвета за сигурност към министерството, господин Георги Кръстев. Аз бях директор на учението. Но цялото учението беше подготвено от преподаватели от Военна академия. Така че това доказва нашия капацитет, нашите възможности. Друго доказателство за това, че ние следим тенденциите и помагаме, това беше учението със Столична община по управление на кризи. Защита от бедствия през април месец. Където ние тренирахме щаба на Столична община. Създадохме сценария, те бяха наши обучаеми. В резултат на което получихме заявка от госпожа Фандъкова да обучим всички районни кметове и възложителни длъжности да познават системата за национална сигурност. Има наистина много голям интерес от общини, от министерства, ведомства, държавни агенции, местната власт включително. Отделно академията провежда ексклузивни курсове. Например, провеждаме един много интересен курс, 3-дневен, който е изцяло с практическа насоченост по отношение на разпознаване на симптомите на радикализация и тероризъм. В този курс участват както наши преподаватели, така и външни експерти. И както казах, целта е улавяне на така първоначални признаци на радикализация. И този курс се оказва, че е много не само интересен, а и полезен за министерства, ведомства, училища най-вече, защото преподавателите и учителите трябва да бъдат подготвени в това отношение, да могат да разкриват първоначални такива признаци на радикализация. Това, което липсваше на академията, е бакалавърските програми. И ние в момента сме разработили, предстои акредитация, както споменах, на бакалавърска програма по национална сигурност и отбрана. Значи, това е нещо, което ни липсваше и смятам с тази програма да стартираме, да положим основите, като последват от програма по психология бакалавърска и по киберсигурност. Казвам се Теодора Чопанова, завършила съм европеистика. Сега уча магистърска програма във Военна академия, национална сигурност и отбрана. Избрах Военна академия, защото тя е естествената среда за обучение в това професионално направление. Здравейте, аз съм Мартин Кирилов, завършил съм международни отношения и избрах да уча национална сигурност и отбрана във Военна академия, защото смятам, че академията може да ми даде най-добрата възможност за професионална реализация.